Така. Здравейте, моите хора! Бе! Започваме нова казино сесия. Днешната сесия съм е планирал да бъде изцяло Burning Hot Petlin Nainat. Ще ви кажа защо. А, преди това, депозита ни е 70, персоналният бонус ни е 70 и започваме с 140. Целият баланс мисля да го дам на петлинената Burning Hot и причината е следната. Замислих се на кои игри не съм хващал седмици, ама никога, и тази една от тях. Вече масово на повечето плодови съм виждал седмиците, независимо от залог, дали висок, дали нисък, но съм ги виждал. Но на петлинената Burning Hot пък тя е такава, на които супер често ми пращате снимки на седмици и си мисля, че горе-долу се падат сравнително често, ама аз не съм ги виждал. И другите са ми 40 супер ход, 20 супер ход и 100 супер ход. 100 супер ход, тези супер ходовите при мен седмици там не съществуват. Но сега да, пробваме тези 140 да видим тук дали ще стане нещо и се надяваме да стане. Пък поне да даде нещо, ако не е седмици, нали? Така, от вас иска да стискате палците, пожелайте късмет и да стане нещо. Я, ау, това да беше в екстремлито, сливаците щяха да са много хубаво по 3, ама не са. Моля те, не! Гледай го, бе! За тях говорих, ама още една да беше станало. Просто да ви кажа, ако беше ми дал седмиците, ще да стане супер нагласена сесия. Абе да ви кажа, не ме интересува да я беше дал, па който който иска да говори, ама не я даде, бе, не я даде. Майде де. Еми. Три магически. Упряхме и до тях. О, добре. Тук малко спасение. Лекичко спасение. Уу, бум е! Добре. О, е това се казва хубав комбек. В смисъл такова готино завръщане. Направо от нулата, деца вика. От нулата. Ах, ами не, няма седмици, ама гроздобера си е гроздобер. Отдето да го погледнеш, ще е перфект. И добре, че са магическите. Кът никога магическите подействаха, защото последно време ги нямаше изобщо. Перфе, бе! А, уайде, бе, сливакис, сливакис. Ке те тресна, ке не мога останеш. Без такива. Кът ще ги даваш екран. Кран на сливите, знаете ли от колко време не съм бил? Адски много време. Направо вече някой ми е откраднал короната, да си признае. Кой ми е открадна? Защото при мен е просто я нема. Айде де! Гледай го пак за малко. Бе една сливка отзад поне. Е, това го хванах в последния момент, да го записвам трите корони. Но въпросът ми е, какво прави това доларче там? Трите корони падат ли са, или има звездичка, или има доларче? Какво да те правя там? Какво питам? Добре, че не е отзад поне. Ако отзад, знаем. Ама отпред... Хм, я малко. Малко Magic Spins, baby. Днеска вървят. Така, май не вървят. О, вървят. Вървят. Добре, че принцип, нали знаете, правят 3-4. Той път нещо ме... Масово правят 3. Ама той път... Петрович, много се смях, даже и аз викам, спирай го. Алексос, нещо пишеш, ама после ще те прочета. Ой! Протокалчето можеш отгоре за най-дейка. Говорих... Нещо говорих, забравих какво говоря. Ама да. А, говорих, че магическите. Някой път вървят, някой път не вървят. И в случая... Нещо май се размандърса тази игра, да ви кажа. Нещо тръгна. Тръгна много добре, да. Коронички, моронички, всичко тръгна. Айде още. А, въпреки що още, тя си даде доста добре да взема, да я спра ли малко? Айде последна. Топ, добре, петичка. А, две петички. Браво. Burning Hot, ама не точно Burning Hot, зарческата Burning Hot. Тук съм фащал два пъти седмици. Жокери, т.е. Ай.
Бе, можеше така малко. Се найде и така го бутнеш отгоре. Ууу, браве! Браве, моето коте! Ама въпросът е какво прави скатера там и защо няма печици? Не, не, добре бе, ще дигна поне малко. Смисъл, по-скоро върна малко. Ама пак отпред се прече някакъв символ, пак. Ууу, това беше грозно. Един жокер отпред да имаш, ще да стане страшно. Страшно ще да стане. Направо си е пенсия! Ама явно ни е рано за пенсия. Чакайте, ще видим за напред. Ох, айде бе. А, няма печичка, не. Ето, скатерът ще трябва да се пречка отпред, то това си задължително. Всеки път, като пусне хубав Wildbe, трябва да има скатерче отпред, звездичка, добърче, нещо така. Да ни се пречка, че да ма изнерви, бе. О, добре. Това трябва да е... А, що си мислях, че трябва да е повече, бе? Ма не, бе, добре. Добре, че даде поне нещо на 5, върнахме малко баланса на 700, колкото си беше. Така. Да продължавам ли, ще дам още малко и отиваме на следващата. Уа, стига, бе! Стига, бе! Мале, мале, мале. За малко пенсия. За малко. Добре. Между другото, сега се сещам, един колега ми беше откраднал клипа с петицата и си окачил за него в молеца. Представаш ли си? Нагло сбаци! Е, катая при... О, добре. Тък щях да я нарещам. Тък щях да кажа, е, катая няма по-проста игра и тя даде петица лимонджак. Браво, браво, браво. Ма не бе, наистина няма по-проста от тая. Казвам ви. Не знам защо така не я харесвам. Гледам, вие се ми пращате някакви яки работи на нея, ама при мене просто я няма тая игра. Бе, един път тъй не е казала, бе, дай да ти дам, бе, Петровче, нещо, бе. Бе, дай тъй да ти покажа, че мога да пиша. Не знам, не знам какво се случва. Е, така, нали, прави се ми като преди малко лимонджака това. О, добре. Значи, май трябва да нареждам да ви кажа. Добре, почнахме с някакви линии тук. Май трябва да си я редя тая до девето коляно, че да почне да дава нещо. Пък аз не съм такъв. Аз съм все положително настроен към игрите. Въпреки, че последно време не съм много положително настроен, защото да ви кажа честно, бактисах вече от игране и трябва да си цапна една някаква много по-дълга почивка, защото от плочета някой път вече ми се повръща. Пък да не ви говоря за Олимпа. Олимпа, като го видя, направо зле ми е от него. Защото толкова го преиграх, че... Ах, че истина не е. Браво бе, браво, тя пътига. Значи, трябва да и се извиня май. Ако смисъл дигна си баланса, не е зле в крайна сметка. Добре. Айде бе, хилядарка да може да направим и да теглим. Или да взема да си тегля от сега ли направо. Абе, ще помъчим още малко. Абе, хича не трябваше да се занимавам повече аз. Тая си изяда яко. Яко. Магическото. Ще върви ли тука? Ще върви, ама трънци, като гледам. А, добре. Пу, ти си имала звезда ли бе? Пу, ти си имала две ли бе? Хайде трета. О, седмиците не ги видях. Чакай. Не ги видях седмиците изобщо. Бях се фокусирал върху звездата, някакво такова. Добре, айди трета. Можем трета. Изчаквам си задължително. Ей! О, добре, поне едини, ако не е звезда. А, добре, тъкмо щях да ви казвам, че мисля да тегля на 500, защото яко ги смъкнах, ама май ще теглим на 800 поне. Абе, да бе, хора, теглим на 800 задължително, депозита е 70. С 70 депозит, за какво ги мъча изобщо? Даже деца вика на 500 трябваше да... На 900 още трябваше да ги тегля. После ги смъкнах до 600, до 500, нещо е род. Така че няма смисъл, тегля си ги сега на 800 и приключвам. 70 лева депозит е просто повече от перфектно. А на вас, благодаря ви, че бяхте с мен за поредна сесия. Надявам се да ви харесала, получи се леко плодовка. Ама па не беше лоша сякаш.
И да, внимавайте, не прекалявайте и играйте разумно и спазвайте златните правила на разумната игра, които съм писал долу в описанието под всеки един клип. Това бях аз, хора. Петров Слотс. Желая ви късмет и успех. И до следващия път. Това смях накрая, наистина май е много тъп. Хора, включвам се само да ви кажа и да ви покажа нещо. Случи се нещо, което винаги съм искал да се случи. Само, че не по начина, по който искам да се случи. Бях останал в баланс с 2 лева и лимпи си е лимпи. И стана това. Много яко. Наистина много яко. Пълен екран, Посейдона. Страхотно. Ама страхотно. Винаги съм го чакал, винаги съм го искал. Но реалността е това. Хванах го на последните 2 лева ми останаха... Да, 2 и нещо ми останаха. И хванах скатер. Даде ми Посейдона. Даде ми пълен екран на една линия на 10 стотинки. И в същото време почувствах се много яко. Само виждам екрана такова, нали? Готино ми е. Изведнъж се симилирам. Брат, аз съм на една линия на 10 стотинки. 2000X са си 2000X. Ама ако беше на залог, който по принцип си играе редовно, щеше да е много по-хубаво. Но не, да ви кажа честно, изкефих се, защото така красотичка си е, бе. Ако не е друго, красотичка си е. И да. Абе, ядмай, че го нямам снимано, защото определено реакцията ми беше интересна, но да. Ами, това е, хора, да. Благодаря ви. Хора, ако искате да се абонирате за канала, може да го направите след като цъкнете върху кръгчето, което ще се появи след 3, 2, 1. А отясно може да гледате останалите ми клипове. На всички желая късмет и успех!